Хората пее 5 пъти на ден, не определя ритъма на живот в селото, защото единствено в петък, тогава от 12 часа до 1:30 не се работи. Иначе в другите дни ходжата просто си пее. Самите молитви се изговарят на арабски. Във всеки един намаз се учи сура Фатиха и след нея се учат други сури. Всеки един намаз е в точно определено време. До 6 часа приключва първата молитва. Обедната молитва е в 12 и 18 минути. По време на турското робство Плетена се е казвало село Пембе. В Плетена живеела една много красива мома с много дълга коса. Майка и всяка сутрин и плете плитките. И една сутрин така, като плела плитките, майка и забелязва, че идват турци. Плетене, недоплетене, дъжд, ще давай да бягаме. Майката побягнала, момата останала там и когато вече турци наближават и искат да я хванат, тя се хвърлила от скалата и така идва името на селото Плетена. Родопите и Пирин. Селото е слънчево, хората са много добри. Първите ми контакти с населението като секретар на кметството бяха много впечатляващи, защото всеки идва, разговаря с мен, все едно съм от тяхното семейство. Просто хората си имат доверие. Ами хората са от един етнос в нашето село Плетена. Гражданско, българско. Че при преброяването се определят като мюсюлмани в по-голямата си част. По рождение съм кръстен Зораб на мой дядо. Бех кандидатствал в една фирма за Англия и ми казаха, че с това име Зораб там не мога да замина, ще имам проблеми някакви. И бях принуден да си сменя името. На Пламен си оставам. И тогава ме подведе един приятел. И той се отказа. Вика, знаеш какво, няма да стане нашата работа и това е. И си останаха разходите, само и търчането по съдилища. Аз съм родена с геофизе, което е ростна роза, преведено. А аз си мечтах да се казвам Мария. И като споделих това с класната ръководителка, тя каза, понеже си много слънчево дете, Антонията повече ти прилича. Даже и тук в нашата община, като се каже как Антони от Плетена и всеки се сеща за мен. След като се омъжих в Плетена, започнах работа в кметството и оттам вече дойдох в читалището по препоръка на партията. Кмета на общината, извиквайки ме там в общината, каза, партийното бюро решава да те преместим там, което за мен беше като награда. Защото си намерих мястото. За глобални библиотеки проекта разбрах от колежката в Гоце Делчев. И съвсем не ми беше трудно да го убедя кмета на общината, защото той винаги обърна с лице към читалищата и читалищната дейност. Проекта беше одобрен, кмета беше много доволен от факта, че ще имаме компютри, ние също. И исках да се подсигури щат библиотекар, защото наистина е много трудно и с художествената самодейност, и с библиотеката, различни мероприятия се правят тук. По едно знаменце да се сложим. И след 3-4 месеца получихме писмо, че щата е утвърден. И това всичко дължим на проект Глобални библиотеки. Нашата ръководителка Кака Тони вика, може тук да работиш в нашата библиотека и ако имаш желание, викам да, как да нямам желание, да помагам на хората с каквото мога. И от 2 години вече работя благодарение на Глобални библиотеки. Появата на компютрите наистина промени драстично живота в библиотеката. Промени се изцяло нашия живот. Промени се и атмосферата в самата библиотека. Съживи се. Коя приказка искате? Разполагаме. Децата постоянно са тук. Понякога не ни стигат компютрите. А кой ще ми помогне
Да направим екрана. Към 11 часа пристига групата с децата. Ние сме се подготвили с почерпка, с приказката, сядат, гледат, после коментираме. Франклин искаше да бъде най-добрият футболист в отбор. Добра утро. Вълнуваш ли се за днешния матч? Да. Тогава имахме грамофон с плочи. Но друг е ефекта, благодарение на глобални библиотеки за техниката, като виждат героите на екрана. Те децата не знаят какво е кино, например. Едно е да го гледа от тук, друго е да го гледа на прожектора, друго е да го гледа в киносалона. Като си напиша у нас домашните, после идвам тук, играя на компютъра и като съберем децата и започваме да репетираме. Ако повече се подскача, повече се изморявам. Ако са по-бавни, не много. Шопските танци са много изморителни, понеже са ритмични. И като изиграят 1-2 пъти танца, децата наистина се изморяват. Даваме им 10 минути почивка, но те се почиват на компютрите. Репетират компютър. Отделно вече, като дойдат самодееците, тогава не може да бъде тихо. Ами от цяло село ние сме 10 най-много меракли. Това си е нещо... на човек си му идва отвътре, това е. Като вродено си. Човек, който го харесва пеенето, който харесва въобще музиката, за това нещо, колко и да е натоварен, колко и да е изморен, винаги ще най-добре. Ами събираме се повечето вечер, така, когато се освободят всички от работа. Ние сме селяни тук и работим от всичко. Тютюни, картофи. Това е последно вече. Сега като го изсъхна, динкираме го и го даваме на монопола. Аз се занимавам с камъни. Доставят ни ги долу на големи складове, имаме такива, където ги оформяме на плочи. Примерно това сега е добро за подложен камък. И затова се заделят едните от едната страна, големите, другата от другата страна. После се нарядат на палета и така се продават на квадратен метър. Но това е тежка работа. Така гледаме да не си даваме много зор. Спокойно. Последните 10 години, може би, много от нашите съселени заминаха в чужбина да си търсят прехрана като по-заплатена работа, оценяват труда някакси по-добре, не като в България. Ще работиш, я ти плати, я не. При първа възможност пак ще отивам. Естествено за пари. Тие дичинки трябва да ги гледаме по някакъв начин. Щом сме ги създали и не може да ги оставим на произвола на съдбата. Душица! Чува, какво прави? Здравей! Моята ръка! Ти на колко годинки ще станеш? Най-често за да ползват услугата да говорят с Испания са на Дието и Айшето. Децата им живеят в Испания, работят в Испания и... Работи в една кравифирма, църка млеко. На баба Айше ние е колеч. Ами до коли животни? Най-активна беше баба Айше. Тя беше първият посетител, който дойде и оприличи компютъра на телевизор. Това е телевизор. Как така ще отида с този телевизор аз в Испания? Направихме първо скайп, намерихме си на и така тя започна да целува монитора на компютъра. Да си багушна! Чао! Не, в джамията също имаме интернет.
Не може да живеем както едно време са живеели хората ограничено. В днешно време всичко е свързано с компютри. Ти ако не си вещ в това нещо, сметат за дръстен, за прос. Ама така е, вече. И има доста неща, които могат да се научат от интернет пространството. Светът е пред теб, каквото и да поискаш, улеснение е голямо. Каквото и да правим през деня, и на компютъра поне 2 часа трябва да постоим. Като дойде в 7 часа, тогава се освободил от работа, ние няма как да му кажем, библиотеката затваря. Налага се някога да стоим и до 10 часа. На Байрам също библиотеката работеше. Просто доставяме удоволствие на тия хора да дойдат тук и да се видят с близките точно на този празник. Според мен са благодарни, защото и на улицата така се срещнем. Здравей, кака Тони! Може би това е знак на благодарност. Това е голямо постижение за нея, че си прави. Че участва в проект, че спечелила, че е дошло в Плетена, все пак сме дълбоката провинция. Далече от София, столицата.